коледен базар и празничен концерт в Елин Пелин събират средства за подпомагане на двойки с репродуктивни проблеми. Кампанията е продължение на инициативата на кмета на общината Ивайло Симонов за подпомагане на младите семейства. Най-ценното на вечерто на рождествените празници решихме мисията, която имаме, която се превърне в кауза на всички нас, да е пожелаваме си бебе. И това, което виждате, всичко, което ни заобикаля, всъщност целта му е да събираме средства за фонда, който е за семейства с репродуктивни проблеми. Знаеме, че в България над 250 хиляди са двойките, които имат такива проблеми, и ние решихме, че най-подходящия момент за една такава надежда именно в навечерието на коледните празници. Община Елин Пелин пое един такъв социален ангажимент не само към гражданите на общината, ами като цяло на страната, за да подпомогне демографската криза, което е най-големият ни проблем. И всички средства, които бъдат събрани от този благотворителен базар, ще отидат в полза на семействата, които не могат да имат деца. Зад щандовете на базара застанаха кметове на населени места и доброволци, които работиха благотворително за инициативата «Пожелаваме си бебе». Тук фокусът е съвсем различен, затова общински съветници, кметове от населени места, не само от администрация, наши приятели и познати, всички са се включили в това, което ни заобикаля. А всъщност и всичко, което го виждате, то е пак благодарение на по-голямата степен на доброволен труд и на дарители. Така че бюджета, който сме похарчили, е изключително малък, но средата и атмосферата е изключително коледна и празнична. Жителите и гостите на града ще могат да се насладят на хубаво вино, вкусни изкушения, коледни сувенири и през следващия уикенд.